Да. Пивчо, кажи къде сме? Намираме се in Beverly Hills. Разбира се, Лозенец. Както аз му викам, луксозенец. Хотелът е супер, имаме си басейнче, имам тоалетна, имам мивка, имам къде си изкъпа. Супер е! Вечера в приморците ще трябва просто да им издържи енергията, защото ние идваме с адски много енергия, така че вие трябва да върнете обратно тази енергия. Да. Сапа, това ще ми... Тя ме донах е велик, впрочем. Той копеле, той е просто... Hey Joe, this is me. This is Leo. Bravo, kako će se? Može i puno vrata. 8 i 20. Ne, vino je. 20. Čaj, pati, koliko prenijet. Sve što klimatik. Какво става, Лео? А ти крит ли снимаш? Акцентираме ме предсакаш така вече. Добре, след малко почваме, сме в Приморско. Много хора като винаги. Дебора има, играта има. Искам да ви попитам къде не е удобно да ги оставим, къде мислите да излизате? Така, това е мястото. Ало, покерче! Ръцете горе лекичко, почваме! Абе да ходи на море, се опия се клино, да ги вида по дълбоция. Деде, в кой град сме? В Приморско. Приморие? Приморие. Приморско. Нека просто да седи, да оставим аз и ти. Да ги чуя! Какво искам да кажа, Готови сме. Вие двете ще натякате. Отворко, я пили долу. Голям ги коленете, момичетата. Кой знае какво са правили миналата вечер. Давай, бата. Дай ми да ги черпа. Дай ми да ги черпа, докато паднат под масата. Дай ми да ги черпа. Ама много ви обичаме. Душевна вечер, живи и здраве сте всички! Обичаме ви, Приморско! И вие се обичайте! Весело лято! Весело лято! Още!